Казвам се Радослав Грозданов и се занимавам с ножарство. Занимавам се сериозно с този занаят вече почти година и се радвам, че хората вече започнаха да проявяват интерес към мен. Не съм имал човек, който да ме запали по ножовете или всички видове острията, просто винаги съм обичал носенето на такъв универсален инструмент, така да се каже. Как се започна? Често казано не знам. Явно един ден се събудих и разбрах, че това е моето призвание. Имам привилегията да живея в къща. Зад гаража имаше помещение, което се използваше предимно за склад. И просто реших да му сменя предназначението. Аз съм традиционалист. Предпочитам си въглищата пред всичко останало. Било то за коване или за каляване. Друго си е да използваш доказаните методи преди хиляди години. За да си един истински ножар трябва да разбираш от много неща. Например, кожарство, дърводелство, дърворезба, металургия, графичен дизайн и така нататък. Най-интересното в изработката на ножове е факта колко опасно е всичко. Имайки предвид машини, вдигащи много над 7000 оборота, температури, преминаващи всякакви разумни граници и самия факт, че се борави с предмети достатъчно остри дори да не усетиш кога са влезнали в плътта. От такъв занаят милионер не се става. За да си добър и да преуспееш, парите не трябва да са ти мотивацията. Дори когато успееш и развиеш занаята си, не трябва да се надяваш на нещо по-голямо от това да можеш да се прехранваш и да погасяваш сметките си. Въпреки всички трудности и опасности, продължавам се занимавам с този занаят предимно заради хората. Усмивката и радостта, която виждам след изпълнена поръчка, е буквално 50% от заплащането. Това да направиш ръчно изработен нож си е изкуство. Разликата, че се води за функционално изкуство. То служи не само да храни очите, но и да бъде полезно. Като, например, средство за отседаване в екстремни ситуации. Има един магически аспект в коването. То не е просто удари с чук на горещена стомана върху на ковалния. Всеки един удар трябва да е преценен много внимателно. За мен една от най-важните части при направата на един качествен нож е термонаработката. Именно каляването на стоманата. Има една японска поговорка, която гласи следното. Когато стоманата влезне в пеща, умът влиза с нея. До момента не съм виждал сходствени изработки от два езични автора. Всички ние пишем на един език с чукати на ковалнята, но почерките ни са уникални. Всеки един от нас си има собствен стил и начин на изработка. Това е красотата на занаята. Няма неправилен начин. Призовавам всеки младеж. Опитайте занаят, който ви изглежда привлекателен. Живеем в ерата на лесната информация. Без проблем се намират безплатни уроци за всичко. Нека поддържаме едва ли не иначе изчезващите занаяти и като цяло изкуството на ръчната изработка.